В първия час натиснах до 15 секунди, пък трябваше 1, 8 и 0, не знам повече време и по-бавно. Пък натиснах по-бързо и в факт вече го качих. Нищо, поне казах, че ще има втора част. И вече казах, ви с най-добрата ми приятелка ще отидем на почивка след на петък, но днесках ми понеделник. Още 4 дена и идва нашата почивка с Анджито. С Анджито много ще забавлявахме, но 3 пъти повече с брачетката ми, с моята майка и с нейната майка. Те се падат по сестри и ние се падаме по сестри в факт, ми сестри и 3 пъти сме забавляваме, колкото с Анджито, но ние си падаме като брачетки и като сестри, но няма нищо. Те пак се забавляваме. Но с Викито, то още малко вече минава лятото и ваканцията вече свършва, защото аз вече съм на ваканция. В детската ми градина прави всякакви такива работи и аз искам да разглеждам, защото като бях малка, тъжно ми е като ми е така. Тук завърших. Тук завърших домчето си. И като си го завърших, тук ми е по-старо, тук по-старо, лева по-малко, Хора. Като бях малка, бях най-добрата ученичка на госпожата от детската ми градина. Всички деца ми се подиграваха, ето за това и за това. Но на 18 ще си ги направя, после ще видят колко красива ще стана. Сега ще продреждам тук и ще направя един танц. Но то свършва времето, но ще е с песен. Така че свършва времето. Може да има в трета част, но ще видим дали ще има в трета част. Да, ще има трета част за клипа как направихме на почивката. Може би да е така, но не знам. Може би да има. Така че, чао!